От самото наименование на болестта става ясно, че трябва да се избягват мазнините. Но не всички. Следва да се избягват наситените мазнини, докато полиненаситените мазнини и есенциалните фосфолипиди са полезни за черния дроб, тъй като те участват в регенерирането на клетъчните мембрани. Разбира се, храни, които са токсични за черния дроб, на първо място споменавам алкохола. Има и някои лекарства, които са токсични за черния дроб, като много хора, примерно, мислят, че това са лекарства за намаляване на холестерола, но не е точно така. Такива са употребяваните в миналото широко антитуберкулозни лекарства, някои цитостатици. Има и други лекарства, за които е описано, че могат да доведат до повишение на чернодробните ензими. Така че това са факторите, които ние трябва да съобразяваме и по възможност да избягваме винаги, когато мислим за своя черен дроб.